Тук с мен е Марианската, Мариански. Днеска ще игра на Play Wars. Чакай. Трябва да окрадени... Кафета, ама сега не сме играли. Да, не сме. Така хора, съдяната не са спрямо 3 дни. Трябва ми Иран. Иран ми трябва. Ами не знам, че си Иран. Ето ви Ирана. Иран, имам 3. За да правя силен меч. От този силния шахт е с 3. Това малко съм го играл, Така отдена направихме една епична победа, но преди 2-3 игри големи хакери играха. Да, но увеличили се килората на Макс. Да. Запуши ли си? Не съм... сега ще... Да, запуших лицето. Добре, ще бия с приятел. Така, навсякъде запушвам. Добре, аз отивам да ги ръшваме другите сишли. И чакаме, да първо... Аз взех кирка. Къде си, бе, брат? Съм човек. Само да взема я са Иран малко. Чакай, аз вземам бомбчета. Къде взема малко. Тук взех тук. Чай, само едно айрон ми трябва, моля, какво? Айде. Трябва ми чест. Опа, сори. Чуй, ти бати окна честно. Той ми трябва 2 айрон. Ако можем да видиш, добре. Аз нямам никакъв. Добре. Аз взех една кирка. Ето имаме 2 стака и 7 блокчета. Добре. Там айрон, бързо вземи, бързо. Ой, чек. Правя към другите. Какво викаш? Добре, чакай. Чай си взема един балменски меч. Добре, къде си? Нали знаеш, че спомня, не са от другите. Да. Аре. Чакай, бе! Гуд! Да, взимай. Да, бах ти добрата идея, човек. После как се пече? Айде скочим на бой. Ами, дай просто сохнем на кого. Че за целия болт, за мен нищо не. Бързо! Къде си? Единия от тяхния не е опната, другия е. Ето един. Къде бе? На спална. Опа, човек. Носа след това са чичи. Бързо бе, спи го! Идвам. Да. Това ако е хакер. Това ако не е хакер. Не уби. Уби ли той е? Да, уби ма. Бързо, ще чупи яйцето. Аз чупя пътя. Добре, чупи. Аз взема една пъчка. Правя лук, пуси се. Добре, прави. Браво, прави. Аз взех една пъчка. Добре, сега ми трябва на мен айрон. Аз имам един голд, ела да го вземеш. Чакай, не трябва голд. Готвим той ще се стрели. Откъде се го застрела? Не, аз имам. Ти не идва, май. Идва. Кацето го там. Само да не се изгубиш от. Аре, трябва на. Добре. Динали сме зелените, да. Да. Добре, спел пътя, ама той е много силен. Сега, аз имам. Така свърна автомата си телефона. Чек. Гледай, какво аз направих.
някакъв идва! Идва ли? Идва! Еми аз идвам да... Чакай, оди дето е хак. Идва, чакай. Бързо аз заграждам. Казай ми като идва. Аз тук заграждам всичко. Само ако виж какво направих. Виж аз как съм събили това. Виж аз какво направих ецет. И отгоре е такова мощи. Аз стоям е така по него. Нела, де ми пречиш? Добре, Пане, той е малък. Нали, ще ме бил. Е така. Това си почти като Skywars. Да, също е. Само, че е малко по-забавно. Чекай, виж аз тук направиха. И аз мога оцеля. О, цели. Тук идва се крие. Али? Но ти кирка ли имаш, бе? Да. Охо, 15 айрон. Казай ми, ако ти... Идва! Да. Идва. Тук е, бе! Как? Убих го! Браво. Ай, бързо, към всяка опера да обвинява, бързо! Бързо, вземай кирка. Не идва. Ой, за малко да го куцна. Добре, аре, аз вземам тук нещата. Чакай, дай ми голто, е! Ети го, вземай. Дай ми 5 или 6. О, добре, аз вземам 20 голд. 25. Идвай към нашата база. Ай, аз скачам на бой. Не, човек, не дай скачай, просто пак ще ме рънкаш, че не съм дошъл с тебе. Не съм... Аз имам вече лук. Еми то отналък че с флейм. Уби ги двамата. Браво. Вземаме. Добре, моля човек, имам флейм лук. Престай си. Тупих яйце. Добре, идва. Якъв има фар, лук! Аз съм там. Аз си го имам този лук. Лука ме стреля. Ще му дадеш на молеца? Добре, давам че го. Само е при нашата база. Ами какво? А там че ли си? Некои бяхме? Аз съм Зелени ли сме? Да, бе, зелени сме. Ама ти ли стреляш с фар аспект лук? Да, бе. Може ли? Аз имам гол. Да, бе, добре, да. Ела да че го дам. Чакай, колко гол те? 17. Колко? 17, ето че го. Аз сме Дай си твоя. Ето че го, дай си твоя лук. Дай си твоя лук. Дай. Аз сега ще направя последен меч. Добре. После, добре. Аз тям за още... 15 гол те газ пилната. 15 гол, не си ли? Имам абсолютен силен меч, айрон меч, ала енчант. Браво. Добре, идвай при мен, става ли? Идвам. Колко аз съм със силен меч ще го правя?
Опа, някой няма, иде. Чакай, аз ще ги оправя сега. Дойде. Прости. Мълчек, знаеш как се стрескам. 12... Добре. Имам бая голд. 12 голд имам. Но само ние двамата останахме май. Да. А ние ще бием, те нямат яйце. Аз вземам една брадвичка. Не. Моля, целият ми инвентар е с купчета. А вие са на другия остров. Малко да падне. Да се вземе ли една брадвичка или... О, какво е? Пак се съживи яйце. Видях от червенч. Какво? Много червените ли? Един падна. Човек, какво каза минал червените? Така ли? Какво? Аз стигам да ги ръшкам. Да ги убивам. Остана един, аз го бутнах в деня. Слепо. Чакай, може ли да го убия то с лъкавлянеца? Добре, убивай. Ай, пъти са, бе! Айде, дай. Кажи се, бе, гледай какъв е. Аз съм да го стресна. Не бил по-добре. Аз съм златна ябълка. Как се самоуби? Аз съм се убихме. Останахме срещу. Победихме. Да. Ей! Разче, не искаш ли? Да, не. Ти ще заклипа много дълъг там. Добре. Еми, на кой сме с Победа 2. Надявам се, като да е харесала, ако така може да го харесате, забравяйте да абонирайте за мен и чао, чао!